изтичането на материалите повдига въпроса доколко адекватна е сигурността на американските дипломатически... Мандрейк, знаеш ли какво е казал Клемансо относно войната? Не, сър, не мисля, че бих могъл да си спомня, сър. Казал е, войната е твърде важно нещо, за да бъде оставена на генералите. И може би да е бил прав преди 50 години, когато го е казал. Но днес войната е твърде важна, за да бъде оставена на политиците. И аз няма да стоя тук и да търпя изтичане на информация, пропагандата, наречена WikiLeaks, международната конспирация WikiLeaks. И единственият отговор, Мандрейк, е тотален ответен удар.